Здравейте, приятели! Аз съм Winner Boss. Сега ще играем... Това е втори епизод на моето Minecraft оцеляване. Да... Оцеляването ми е втори епизод. Все пак, дано клипът да ви хареса. Извинете, че пуснах тази музика. Не знаех, че се чува толкова силно. И извинявайте много, но да. Сега да започнем с оцеляването. Почваме от там, където спряхме. Ние спряхме някъде там, но ще попав глич. Така отдавна не съм играл. Извиняйте, че не качах толкова време. Нямах време. Просто и на 25 всъщност ще направя един клип, ще направя влог. Там ще има части от там ще ходя на плаж. И да. Но до тогава вече ще направя един анбоксинг, но няма да казвам какво. Но това да има разболей просто. Пак разболя. Аж да няма. Аж да нямам такова. Просто да нямам такова. Вие как изведнъж ми падна. Дърбара. Това ще в коментарите там къде сложили, защото да е така. Събрахме малко дърво. Да се ставят на коментара. Така малко разхвърлям. За какво? Но съм ли. Дори това трябва да направя. Пак. Те кошки ме измерят. Я бати извънземното. Кълпар ли са? Не. Малко по-така красиво да е. Да направя защото. Някак си много грозно изглежда. Не искам да е така. Сърдъч.
Чакай малко. Ще се намеря. Така. Трябва... Така сме грозно изглежда, но... Тук. Много е зеленично. О, грозно изглежда. Какво прави така катравче? Трябва да дигна малко по-крайно. Да не е толкова тъпо. Да спира. Така дори доста хубаво се вижда. Този епизод главно ще си оправим къщата. Не, няма да е главно, няма да си оправим главно къщата. Ще направим малко... Натискам да се ще си направя. Добре. Е точно. Оп, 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 оп. И точно нямаме. За къде сме? Пак не точно. Трябва да видим все пак дърво. Да гледам смече. Една кожа не очаква отвън. И пещера Това е малко храна всъщност. Извинете, сладко няма. Ще ударям. Така ви... Това е съсъдих. Ще така много красота. Да, ето, едно от чудесата на Майнкрафт. Пясък във въздуха. Да, съвсем нормално. Аз се нямайте, вземам. Преди да ни спря. Много красите. Така да един левел. Къщата и камък ни трябва, много нищо ни трябва просто хора. Бедни си. За жалост. Но времето си идва. И сега трябва да извадим пилето, което си готвих. Нямам се занимавам просто, защото хангар. Не е много малък. Казах ви, че ще вдигна покрива. Това ще пазя.
Малко не остава. Спра музиката. Като чуя една музика и вижте какво става просто. Кучето ми лае просто. Просто нормално. Наявахме са вече. Трябва да са нужните неща. Първото ми трябва. Так, също все още. Да се изчистим. Каквото ни трябва да се... Всяко излие кокошка или... ще след нас. Ето така. Да поработим дървото. Като мине. Хоп. Малко почки направим. Майко, много са. Това отива тук. Чип. Чип тук. Така. Вече сме по-добре. И... това мисля да е от мен. Моля, абонирайте се, харесайте клипа и ще има още такива, ако ме подкрепяте. И да, това беше от мен. Чао!